Няма масло, не пали. Има вече, има. И днес е първия ден, в който ще караме. Ако успеем да запалим. О, запали. Това е хубаво. Да загрее малко. И така, дойде средата на март месец, времето е страхотно, стоманата закри сезона на ремонтите и започваме да караме. Днес е един чудесен понеделник. Как му се радвам! Колкото и да харесвам работата си, понеделниците ми вървят мъчно, но не и този, не и този. Честно казано, нямах търпение да тръгна за работа. Но разни други дела ме забавиха и сега закъснявам порядъчно. Затова по най-бързия път през Цариградско шосе. Колкото и да не го харесвам. Всички обичат да карат вляво. Защо? Ей, тук. Защо карате вляво, бе? Има лента за чудо и приказ. Вземе да се мръднеш. Аз пристигнах до работа много бързо. Тепърва предстои карането. Тепърва предстоят хубавите видеа. Довиждане и до нови срещи!